пък ние можем да продължим с музика, но в доста по-различен стил. Продължаваме с джаз. Андрей, не знам дали знаеш, но едно от най-романтичните и живописни места в Велико Търново, това е площадата Сеневци край река Янтар. Ходил ли си там? Ходил съм, да. Определено едно наистина подходящо място, човек място, да слуша джаз. Не случайно и старата столица е домакин на Dixie Jazz Festival за четвърта поредна година. Нека да видим атмосферата в следващия репортаж. Да открият фестивала се падне на Диксиленто, Овенци Благов и Владимир Радулов. Веднага след тях Румен Халачев квартет, джаз формация от млади музиканти от Велико Търново и Габрово. Звезден финал на първата фестивална вечер сложиха Мишо Йосифов секстет. Втората вечер на сцената свириха Old Gold Dixie Band София и Александров Ragtime Band също от София. Големи приятели на фестивала и участници във всичките му издания. Организаторите са много доволни, че отново успяха с много усилия, но и с голямо удоволствие да съберат на едно място приятели и колеги, а за реклама на вечерния джаз в града избраха нетрадиционен подход. От 11 до 12 часа на обяд Royal Dixie Band с един автобус открит, двоетажен, минава през целия град и анонсира фестивала. А всяка вечер от 19 часа започват концертите. Наблягаме на джаза и това е. Аз съм потомствен музикант. Аз пея, но баща ми е бил барабанист и ми е разказвал как са свирили на времето без електронна апаратура, с акустични тромпети, тромбони, саксофони и барабани. Дори колко хубаво е било, как хората са се тълпяли и са танцували. Танцували са свинг и много се радвам, че ние имаме възможност сега да го възродим, да го покажем. Публиката е доволна. Джаз почитателите събраха хубави спомени и емоции от чудесните концерти на живо в прохладните вечери. Аз по принцип харесвам джаз. И хора често и на клуб, когато има джаз формации. Имам приятели джаз музиканти тук. Аз се обожавам. И хубава музика. Темпераментна. Казва много неща. Няма нужда от превод. Повече трябва по радиото да се пуска и по телевизията да се популяризира и най-вече да се разбира. Но е хубаво, че много млади има, което според мен е много добро. Удоволствието за публиката беше напълно споделено от музикантите на сцената. Много добре така организиран, харесва ме. И мястото, и много хубав звук имаше на сцената. Ако повече такива фестивали се падат в повече градове, мисля, че е много добре. Аз познавам много музиканти тук от Велико Търново, с някои съм работил. И така, през всичките години Търново ми е носил само радост и приятни изживявания. Фестивалната програма завърши с Трио Файв, които в последните години подгряват група от световния музикален подиум в съседна Сърбия. После една група от Пловдив с много атрактивно име – Смут и Мизерия в източна Румелия. Специално беше участието на домакините – Royal Dixie Band Велико Търново, а звездата на фестивала беше Белослава и Живко Петров. Thank you.